Трябва да дадем думата на Цеца Алексова. Тя ще се включи на живо от една от болниците в Бургас, за да разговаря с Стоян Тончев. Това е журналист и кандидат за общински съветник в Поморие. Знаете, заради неговия предизборен плакат, в който той пронизва с меч един октопод, стана популярен в цяла България по време на местните избори. Стоян Тончев беше прибит жестоко. И за да разберем какво е състоянието му и според него вече ясна ли е причината и хората, които са поръчали този жесток побой, даваме думата на Цеца Алексова. Здравей! Добро утро! Добро утро! Намираме се в стаята на Стоян Тончев в отделението по неврохирургия на Бургаската болница. Само да кажа, че в събота, в следобедните часове, пристигна информация от Бургаската полиция, че са задържани две лица. Инициали на задържаните не бяха писани в полицейската сводка. Именно бяха задържани за установяване на съпричастността им към побоя над Стоян. Тази сутрин с Стоян си говорим и той е категорично убеден, че лица, свързани с неговия жесток побой в четвъртък вечерта, не са задържани. Стоян, вярваш ли, че тези лица, за които полицията каза, че са задържани, са именно извършителите на твоя побой, след като ти на мен ми каза, че едното от лицата си го видял вечерта? Според мен няма задържани лица, които да са свързани с побоя над мене. Има лица, които са разпитвани. Но за да бъдат задържани, трябва да има доказателства. Най-малко, ако имаше задържани лица, за които има някакви доказателства и факти, че те са съотносими към нанесения побой, щях да бъда уведомен и щеше да ми бъде дадена снимка за разпознаване. При положение, че аз съм казал до полицаите, че едното от лицата съм видял лицето му. За мен разследването е да се изразя жаргонно, замътачено и до никъде. И според мен няма да се открият извършителите, още повече от факта, че аз съм осведомен какви въпроси се задават на мои близки и познати, на хората, които се разпитват. Търси се някакъв любовен триъгълник, разпитват за моите сексуални, за моят интимен свят, за с кой имам сексуални отношения. Неща, а каква е истинската причина според теб? Личният ми живот няма абсолютно нищо общо с това, което се случи с мен. Това се случи заради сайта и заради публикациите ми. Няколко пъти казах да търсят мотивите там. Значи това са хора, които трябва да са завършили криминалистика, които трябва да знаят как да водят едно разследване. Няма как да разпитват хора и някой да се признае. В сайта аз го разгледах и в петък, и преди това съм разглеждала сайта ти. Основно публикациите са срещу управляващите в община Поморие. Имаш ли идея коя от всички тези публикации, които са качени на интернет изданието ти, може да е довела до тази жестокост? Публикациите са... Много са публикациите, които могат да доведат до тази жестокост. Не, да. Факт е преписка 5310, която образувана в досъдебно производство. Там вече държавния финансов инспектор казва, че община Поморие ощетена в особени размери. На фирми са изплащани суми над договорените. Това е констатирано. Отделно не са се провеждали обществени поръчки съгласно закона за обществените поръчки, което означава, че фирмите са нагласени. И то са много сериозни суми. Там вече има досъдебно производство. Във връзка с мое разследване за поставянето на асфалта в Поморие, включително и по европейска програма, количеството и стойностната сметка не отговаряше на моите замервания. Това също води до някакво ощетяване, както на фирмата, така и на общината, ако са се разбрали нещо преди това. Аз не знам как... Аз трябва тук да вметна, извинявай, че те прекъсвам, и за колегите, че аз в петък разговарях с кмета на община Поморие Иван Алексиев. Той остро осъди агресията спрямо Стоян Тончев и каза, че нямат никакви взаимоотношения. По всички тези сигнали, за които Стоян в момента говори, се извършва проверка и общината е категорична, че всичко, което е вършила, е в рамките на нормата. Освен община Поморие, има ли други фирми, за които ти си писал, други институции, други физически или пък юридически лица? Всичко, което е писано, е свързано с община Поморие. Аз не обвинявам някой и не мога да и не твърдя, и не искам да твърда, че да конкретизирам лице, което е виновно за това, което ми се случи. Но за мен поръчителите трябва да се търсят в община Поморие. Физическите извършителите, едва ли някой поморец би... Едва ли ще са поморийци. По-скоро за мен това са хора от другаде. И при
всяка вероятност е възможно да има един поборец, който трябва на 100% да ме разпознае. Така или иначе, ти ми каза онзи ден, че си видял едното от лицата, единия мъж, който те е нападнал. Той от Поморие ли? С какво го свързваш? Ми не от Поморие, не ми е познат. И вероятно, ако се забавя още малко разследването и не бъдат открити, ако мине изни 2 месеца, едва ли ще мога да го разпознат, при положение, че съм го видял един път. Не от Поморие. Ако беше от Поморие, аз веднага щях, при положение, че виждаш дори само физиономията, дори да не го познавам лично, все пак. Това е малък град и всеки се знае. Каза ми, че когато са те били жестоко, са ти казвали до кога ще пишеш, без при да пишеш. Това означава ли, че ти затвориха устата? Ми не. Не означава, че ми затвориха устата. Означава, че са изплашени. Означава, че нещата не върват по начина, по който на тях им се иска и че аз им преча. Страхуват се от истината и виждат, че хората ми вярват. И другото, което исках да кажа във връзка с разследването, бих помолил разследващите полицаи, изобщо всички ти от ОДБ, МВР и най-вече от Поморие, да не си правят сводките и анализите и задават въпросите по коментари, поставени в жълти сайтове, защото утре може да бъде написано в коментарите нещо и за тяхните деца. Нека да работят малко по-професионално, да се отнасят малко по-отговорно и да не занимават моите познати с сексуални отношения и неща, защото просто е обидно и стават смешни. Смеят им са. Благодаря ти, пожелавам ти скорошно възстановяване. Да, слушам, Вики. И от нас скорошно оздравяване предай на пострадалия колега. Кажи обаче най-силното противодействие в такива ситуации, всички да прочетем блога или сайта и въпросните публикации, знаем, че поддържа такъв масив. Какъв е сайта или всъщност блога на колегата, за да прочетем онова, заради което той подозира, че е прибит? Колегите от студиото молят да кажеш сайта и той е материал, който мислиш, че може би е станала причината. Сайта е задкулисите.com. Има рубрика Градът и там е изнесено абсолютно всичко за община Поморие. Ето това е разкритие.com, поморийският... Задкулисите.com. А само да кажа, че настояно предстои едно сериозно възстановяване. Отделението по неврохирургия тук ще остане вероятно още няколко дни, а тепърва лекарите ще преценяват какви операции са необходими, за да бъде възстановено лицето му. Цеца, благодарим ти.